Димитър Тонев, който вече от доста време не е играл за Крумовград. Неговите проблеми са свързани с контузия. Вячеслав Велев. Центриране с десния крак, което стига до Александър Колев. Той ще може да отправи удар, което означава и гол. 21 минута на двубоя, 15-ти гол през сезона за Александър Колев. И вратата на Иван Дилгеров. Естествено, комплименти и за центрирането от Вячеслав Велев, който успя да намери централния нападател. Вижте само първото докосване и тази борбеност, непримиримост от страна на Александър Колев, които му осигуриха по-добра позиция. Васил Панайотов, внимание сега за него, удар по се рикошет, което означава и равенство. 34-та минута, Черно море изравнява. Ето и със сигурност най-красивия, най-приятният момент от началото на двубоя. Ето атаката в основата на всичко това подаване от част от своите основни футболисти. Сега внимание, Илян Илиев търси позиция. Подаване към наказателното поле от ръка. Светомир Панов вече е в наказателното поле. Ето го и неговото центриране, 2-1 за Черно море. Дани Мартин връхлетя върху топката, давайки аванс на своя отбор в 80-та минута. А ние гледаме подаването на Светомир Панов. Останаха пасивни спрямо топката бранителите на Крумовград. Точно обратното за атакуващите футболисти на Илян Илиев. А Черно море определено се е разиграли. Чист самочувствието, удар на Мазир Стола, 3-1. Това означава и край на интригата в матча. Много хубава атака като цяло, с която бе отбелязан гола. Ето виждате майсторското му обръщане. Успя да си осигури позиция за изстрел. И да прати топката в близост до левия страничен стълб на Николай Пранджев. Най-големият въпрос ще бъде дали Илян Илиев ще продължи да води този отбор, който днес печели и последната си среща.